Привет, привет на всички! Казвам се Миглена Стайкова и се връщам от едно уникално събитие вчерашно, което се случи вчера. Искам да споделя емоцията си с вас, разбира се, защото това е уникално, вдъхновяващо, зареждащо. Срещаш хубави, готини, положително заредени хора, с които да се обграждаш себе си и да развиваш себе си. Това е нещо чудесно и уникално. Благодарна съм на Ивето Розованова, тъй като тя сподели моето последно видео, което споделих и на вас тук в моят канал. Може да си го изгледате пак, ако не сте го изгледали, и да видите за какво точно говоря в него и за какво става въпрос. То се отнася за вчерашното събитие, на което присъствах и на което бях, т.е. Ден на успеха. Правят ли ден на успеха във вашата компания, във вашата фирма, вашият работодател, вашият шеф, който ви плаща заплатата? Защото на мен тук ми правят ден на успеха и това е за моите заслуги, които аз имам спрямо хората, на които помагам. Така че изключително съм горда и щастлива за това, че тя сподели моето видео в нейната страничка във Facebook, като изяви желание да ми помогне, разбира се, тъй като аз давам невероятната възможност сега на 5 човека, на които да помогна и които искат да заявят себе си в коментар. Аз съм се свързала с тях и в момента й помагам и съм изключително горда и щастлива, че компанията, с която си сътруднича, ми дава тази уникална възможност да помагам на хората, които заявяват себе си, на хората, които не искат да променят нещо в живота си, не са доволни от някаква част от живота си и са готови да направят тази промяна, готови са да напишат аз в коментар, като заявят това нещо, и са готови аз да се свържа с тях, за да им помогна по един уникален и вълшебен начин, по който мога. Така че изключително съм благодарна. Благодаря ти, Иве. Може да я намерите на Facebook страницата Ивелина Розованова. Тя също е творец като мен. Твори книги, създава картини, така че може да си купите нещо от нея. И пак казвам, изключително съм благодарна за това, че тя им помогна и за това, че имах честа вчера да присъствам на този ден на успеха, на който се заобикаляме с положително заредени хора, положителни емоции, няма негативни неща. И просто виждаш наистина за какво става на въпрос, за какво точно говоря, за краткото време, което имам, за да ти споделя. И всеки, който присъстваше на това събитие, беше уникално и положително зареден. Изключително горда съм за това, че хората се свързват с мен и заявяват себе си и искат помощ. Благодаря.